какво става, хора? Аз съм Рангио Прос Рангиов, тук с мен е Deadmax. Ето го, той е в лайва. И хора, това е едно ревю на Русекрафт. Та хора, сега ще започнем с най-главното. Сега ще ви покажа всички ларпове. Така, Warpwood, ще започнем с Warpwood. Така. След 2 секунди сме там. И хора, ако имам лек лак, много се извинявам. И хора, както виждате, това тук е Warpwood. Тук има крави, кокошки, прасета, овце и като цяло има всякакви животни. Да, както виждате, Deadmax е с фул брадва. Да, и той убива само с един замах. Та хора, това е Warpwood и тук може да си взимате храна, може да взимате пера и от кравите кожа. И като цяло, да. Сега ще ви заведа на Warp идеи. Така. Така хора, това е Warp идеи. Тук Bulkant Quill. Това са книги с идеи. И ето хора, както виждате, това са книги с идеи. Сега ще излезем тук. Ето хора. Така. Да. Warp. Сега ще отидем на Warp Jump. Опа. Ти може ли? Ти може ли? Хора, това е Warp Jump. Така, това е Warp Jump, хора. Ето, тук скачате, ако паднете, ето тук има стълби и се качвате и се пробвате отново и отново. Ето сега ще се пробвам да го мина. Така хора, ето, както виждате, тук са го направили много готино с този лед. Тук не мога да скачам, защото отгоре имаше някакво купче. Ето хора, както аз паднах в момента. Качвате се по стълбите. Ти си със своя, да. Качваме се по стълбите, хора. И ето. Така като цяло това беше Warp Jump. Сега ще отидем на Warp Minigames. Нещо. Та хора, тук имаше технически проблеми в сървъра. Та сега ще видим други ларпове. Така, Warp. Сега ще видим Warp Minigames. Чакайте малко. Warp Minigames. Така. Warp Minigames. Така хора, сега ще видим Warp Minigames. Хора, това е Warp Minigames, както виждате. Ето тук има крипъри. Тук... Добре. Хора, това е спауна. Тук има ендерман. Така хора. Да. Къде си? Да, твърли. Та хора, както виждате, това е брадвата на Deadmax. Ефективност 5, чупливост 3, късмет 3, дълбочина, бягане 3, острота 5, мощ 5, блъскане 2, пламък 1, отблъскване 2, безкрайност 1, огнен аспект 2, прескосване 3, късмет на морето 3 и примамка 3. Та хора, както виждате, това е 12,25 щити от атака. Благодарим, че показа, че ни даде да покажем брадата. Та така хора, сега да не губим време. Това е Warp, това беше Warp Minigames. Warp Nether сега. Така сега ще отидем на Warp Nether. Хора, това е Warp Nether, както виждате, тук сме на спаунът на Warp Nether. Ето тук може да видите пигмен.
Там има някакви саксийки с кактусчета. И така хора, от тук нататък, от тук вече почва ларп, нали, ендера. Ето хора, както виждате, то в момента тук е доста тъмно, нищо не се вижда. Сега ще ви покажа ларп. Кой? Арде. Сега ще ви покажем ларп пейнтбол. Добре хора, няма да мога да покажа всички ларпове. Ще видим сега ларп PvP. Хора, сега ще ви покажа ларп PvP. Добре, аз няма да флайвам. Добре, така хора, това е тук е ларп PvP. Тук си купувате меч. Тук... Да, къде си? Да, не флайваш. Така, това са стрелите, тук колбички за XP, лък и наградник. Сега ще видим ларп вод. Сега има ларп вод. Така хора, това е ларп вод. Сега, тук you must be holding a vote key to open. Какво? Как те ще кажа, какво ще ми се падне? Не, няма да гледам. Ай, стига, всеки път кипва. Може ли? Една. А? Може ли една кирка? Хей, майтап. Thanks. Добре, кирка са. Добре. Така хора, това беше ларп вод. Сега ще ви покажем ларп пейнтбол. Сега ще ви покажем ларп PvP дупка. Аз се правих. Да. Ендер едно. Да. Това хора, сега ще ви демонстрираме ларп дупка. Ама гледа паднеш в водата и умреш. Аз напиша ларп PvP дупка, то ме връща тук при PvP-то. На това да е. Оф, карай, доста е. Добре. Ама не дай давай напред, че паднеш. Ето. Полетяй, че войнахче. Та така хора, както виждате. Хора, това е ларп PvP дупка. Хора, да. Тук много внимавай, човек. Ето хора, както. Видяш тази легенда. Готово. Айде, давай сега много. Падни плава, няма да умреш, ако паднеш плава. Ало, запалих се. Той не ти бие никак демидж. Да, хора, така както виждате. Да, това е много, между другото, това е много умно. Така хора, това беше ларп PvP дупка. Тук има ендър чест. Напиши... Не. Кой е? Ларп и 9. И хора, това беше хора, това беше това ревю за Rusty Craft. Харесайте, абонирайте се и чао!